Преди време ви обещах специална поредица за работодатели, HR специалисти и менеджери и ето я. През най-отпускарския месец август ще споделям около 10 различни ситуации, в които може да се сблъскате на работното място, за да сме по-подготвени, когато се върнем отново за септември. Днес обсъждаме първата ситуация. Какво бихте направили, ако кандидат поиска да получи въпросите за интервюто предварително? Каква би била първата ми мисъл? Не е честно. Ще има предимство пред останалите кандидати. Но може ли да погледнем нещата и от друга гледна точка? Какво всъщност се опитваме да оценим по време на едно интервю? Способността на кандидата да върши работа или способността да отговаря на неочаквани въпроси под напрежение? На някои хора интервюто е една от най-големите бариери в процеса на подбор. Не защото не притежават нужните знания и умения, а защото под напрежение извличането на информацията може да бъде много по-трудно. При някои неврологични състояния работната памет функционира по различен начин. Това означава, че човек може да има знания и опита, но в момент на напрежение да не може да си спомни конкретен пример или да структурира мислите си достатъчно бързо. И в такива случаи предварителното изпращане на въпросите не дава нечестно предимство. Те дават възможност на кандидатът да покаже реалните си знания и потенциал. А вие как бихте реагирали? Ако имате въпроси, свързани с приобщаващо наемане, разумни приспособявания или изграждането на по-инклюзивно работно място, пишете ми ND на лично съобщение.